Здравейте! Днес в това видео искам да ви покажа един монтаж, който и преди съм ви показвал, само че за мен е нещо ново. Видях в един видеоклип, изпратен от мой приятел, как се прави този монтаж. Реших да го ползвам на последното състезание, което бях, и останах доста очарован, бих казал, от него. Става въпрос за свободно движеща се кошничка по основното влакно, но начина на направата на този монтаж е много интересен. Днес ще го направим по два начина. С монофил, ще го направим с плетено влакно, а също така ще ползваме и фидер гъм. Интересното при този монтаж е, че както фидер гъм, така може да ползвате и ластик за щека. Не във всички случаи, но може да се ползва. Така че гледайте видеото, ако ви е харесало, му ударете по един палец и най-важното, останете до края, за да разберете как точно се правят и двата монтажа. Приятно гледане! Така, първата вариация на свободно движеща се кошничка по основното влакно ще я направим с монофил. За целта ни трябва вирбел с карабинка, който прекарваме през основното влакно. Ето така. След това ще ползваме стоперче. Слагаме и стоперчето. И до тук на всички ни е ясно. Имаме стоперче, имаме и вирбел с карабинка. Ето така. Така, след като вече имаме на основното влакно, сме сложили вирбел с карабинка и стоперче, е ред на фидер гъма. Трябва ни може би около 30 см фидер гъм. Ето така. И какво правим тук? Тук трябва да направим една оплетка на самия фидер гъм. Как става това нещо? Просто въртим пръстите противоположно един на друг и започва да се оплита с леки пристягания. Ето така. Като идеята ни е да имаме около, може би, едни 6-7 см преплетено влакно. На фидер гъм. Ето така. Сега правиме едно единствено клубче тук на преплетеното. Прекарваме през клубчето и в самия край, разбира се, трябва да го навлажните леко, в самия край стягате, хубавичко го стягате. Ето така, за да се получи една такава пъпчица. Излишния край, този късичкия, го режем максимално близичко. Режеме максимално близо. Ето така. И се получава ето това нещо. Ето така. Тук долу ще направим една пъпка. Ето така пъпчица ще направим, като прекарваме влакното и дели пак фидер гъма два пъти. Пак пристягаме. Получава се такава пъпка, която всъщност ще играе ролята на стопер. И тук режем максимално близичко и се получава нещо ето такова. Сега, тук идва магията. Основното влакно го прекарваме през ето това ушенце. Ето така. И връзваме по този начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пъти.
Веднъж прекарваме през това голямото уше и след това тази част ще я прекараме ето от тук. Ето така. Трябва да го прекарате. Ето така. Хоп. След това нещо трябва да се стегне хубаво долу. Ето така. И се получава ето това нещо. Сега тук излишното влакно всъщност няма да го режем плътно. Ще оставим едно мустаче от 2-3 мм. Ето така. Дано се вижда. И тук стопера трябва да навлажним ето тази част. Тук трябва да я навлажним. И качваме стопера върху възела. Дори и малко от фидер гъма да хване. И се получава нещо ето такова. Ето това е. Много изчистен, много приятен монтаж. Тук долу на пъпката аз ползвам винаги флуорокарбоново влакно, като от него ползвам, гледам максимално дебело такова да е. В случая ползвам или 0,18 или 0,16, когато ходя за рибка. Тук си правя едно самозатягаща примка си правя. Ето така. Правя си самозатягаща примка. Вкарвам фидер гъма през примката и затягам. Штрак. Ето така. И се получава нещо ето такова. Колкото повече дърпа, толкова повече самозатяга. Това рамо от флуорокарбон го правя дълго 50, 60, 70 см, зависи с колко дълъг повод искам да ловя. И вече долу пак правя една пъпчица. Ето тук си правя една пъпка. Ще изрежем малко от влакно. Да речем, че имаме рамо, което е 50 см. На това 50 см рамо горе видяхте как съм го привързвал. Долу правя още една пъпка. Така както направих на фидер гъма, която всъщност да играе ролята на стопер на повода, който също на самозатягане ще бъде прикрепен към този повод майка. Много се извинявам, но това е супер твърдо. Така. Пак стягаме хубавичко. Получава се една такава пъпчица. Виждате я. И тук също изрязваме максимално близичко. Ето така. Пъпчица. Тук също е пак по същия начин. Ето така. И тук по този начин. Това е първото ми предложение за свободно движеща се кошничка с монофил. Сега ще ви покажа как да го направите и с плетено влакно. Там е още по-интересно. Така. Монтаж с плетеното влакно. Отново слагаме си вирбелска рабинка през основното влакно, което е плетено. Тук обаче има една особеност, която аз се открих за себе си. Всъщност стопера първо го нанизвам на монофилно влакно. След това си правя едно малко клубче тук, единично. Сега ще разберете защо. Прекарваме плетеното влакно през клубчето и изтегляме достатъчно влакно. Може би едни 15 на 20 см. Така, след това вкарваме, т.е. надяваме стопера върху плетеното влакно. Ето така. И го оставяме тук. Излишното влакно, т.е. това, което е монофилното, го режеме. То не ни трябва вече. И се получава едно ушенце.
едно такова ушенце. Виждате на вашите екрани. Сега ползваме фидергъма от предния монтаж. Така, какво правим тук? Прекарваме това ушенце през ушенцето на фидергъма и след това от тук и в случая съм сложил, рамото майка, прекарвам и фидергъмчето. И се получава нещо ето такова. Хоп. И по същия начин, само че тук пак навлажняваме лекичко, придържаме и сваляме стопера тук долу. Даже може леко да го натиснем, така че хубаво да покрие връзката. И се получава нещо ето такова. Сега обаче тук ще трябва да направим една оплетка. Правиме я, както знаете, с противоположно въртене на пръстите. Като тази оплетка, според мен, а и моята препоръка към вас е да е около не повече от 6-7 см. Това влакно не е най-подходящото за... Просто го ползвам за други цели, но може би нещо е такова така. С такава дължина. Това е от порядъка на 7-8 см. И тук отгоре правиме едно единствено клубче. Едно единствено. Това ще трябва да прекараме целият монтаж през него. Това не е проблем. Ето така. И затягаме. Затягаме хубавичко. И се получава една миниатюрна пъпчица. Разбира се, това плетено влакно е дебело около 0,20, така че и два пъти да прекарате влакното абсолютно даже е по-добре. Режете максимално близо. Ето така. И се получава нещо ето такова. Като ако ползвате вирбели с малко по-широка дупка, препоръчвам ви го даже, просто защото линията се движи много по-свободно, тя ще минава през този възел спокойно. И всъщност точно тук долу вирбела с кошничката се движи върху оплетка и спира на стоперчето. Може да го направите този монтаж както с фидергъм, така може да го направите и с ластик за щека. Ластика за щека обаче е доста по-мек, имайте го предвид, но мисля, че няма да имате проблем при засичанията. Това са моите предложения, моите две предложения за свободно движеща, за монтаж, свободно движеща се кошничка по основното влакно. Препоръчвам го да го пробвате и пишете коментари отдолу следващия път, когато идете за риба, дали този монтаж ви е харесал и дали ви е сработил.